Не закъсняха и реакциите от нашата страна по водещата тема от деня. Черно море да бъде обявено за демилитаризирана зона, предложи премиерът Бойко Борисов. Аз цял живот съм бил биткаджия и знам, че хубав бой няма. Винаги е лошо. И затова пък много по-умни, много по-мъдри векове преди мене са казали, че по-добро е лош мир, отколкото добра война. Няма. Аз бих стигнал дори до крайности в тази посока Черно море да бъде обявено за демилитаризирана зона. Зона без военни. Без подводници, без кораби, защото това е зона, в която очакваме да се добива газ, където всички държави имат туризъм, дава възможност за голям стокообмен. Какво ще ни донесат ракети, кораби и подводници за благосъстоянието на народите ни?